Кой съм, като не познаваш? Един кирлив вълен чорап. Един парфюмиран лапач на английски товасите. Суетен мелес, дето се кълчи пред огледалото. Мазен надут лакей. Подъл кучи сини. Господарски сводник, колтак, угодник, слуга, подлец, просяк, шубей, потомство на улична курва. Мръсен помияр, когото ще накарам да се качи до небесата, ако спори дори една свичка в този поменик от титли. Не познаваш. Той злил, който се мъкне по съдилища, защото не му стиска да удари. Казах ти, не познаваш. Хайде удри, мазно под теб, куфло издокарана, хайде удри! Хайде удри, красавице, хайде удри! Знам този говор. Похваляме се го веднъж за прямост и цял живот сега ще бъде друг, насилвайки природата си. Не, той не е способен да ласкае. Човек с открита мисъл, той е длъжен да казва истината! Ако я приемат хубаво, ако не казва това, което мисли. Знам ги тези двуличници. Под своята прямота те крият много повече лукавство от 20 очевидни подмазвачи, които се разкъсват да окажат. Сър! Кълна се в истинната правда пред вашето величие, което досущ, като венецът светозарен в разчелото на Фет. Опит! Да се откъсна от привичния си говор, който толкова не ви харесва. Аз знам едно, сър, че не съм ласкател, ако някой ви е мамил с откровена реч, значи просто си е бил измамник. Аз няма да стана такъв дори и да ме молите. С нищо, сър. Наскоро кралят ми е разбрал превратно един мой отговор да околи да ме удари и тогава този тур, за да се хареса на господаря си, ми положи крак, с който се спечели толкова хвърби от кралят и ще вдъхновявам своя подвиг отново тук, без повод ме напада. Ако ми слушаш всичките пазливци, а як се шут пред всеки го от тях. Аз съм слуга на краля и пратен съм от него. И дръжте го в тях до утре по обяд. Сър! Аха, защото е малко. До утре вечерта, до други ден. Да бях аз куче, на баща ми по-мека щяхте да сте с мен, госпожо. Да, но тъй като си негов прост слуга, по-твърда ще съм с тебе, господине. Да, той е от онези, за които писа го нарива. Станете, повтарям! Вината му безспорно е голяма, ваша милост. До края ще се почувства оздравен, ако му знае, че посланник му бил естет. Аз ще отговарям. Ами, сестра! Сестра не също би могла да се обиди, ако разбере, че нейн благородник е органите пред всички изпълнение на своя дълг, стегнете го.
Съчувствам ти, приятелю, но князът го поиска. След час ще го помоля пак. Не дайте се разкапнал съм от пътя и част от времето ще мине в сън, а през останалото ще си свирка. Не! Князът зле постъпи и стъпката му ще посрещнат зле! Здравейте, благородни господари! Ти какво? Забавно ли си правиш този срам? Ще видиш, чичка, другото ти дъщеря ще се с тебе както по-лама. Но вкусът е толкова различна от онази, колкото една киселица е различна от друга киселица. Кой не зачете твоята служба и посмя да те накарне те? Кои? Те бяха двама, дъщеря ви и нейният съпруг. Не, Да, не, казва ти. да, казвам ви. Не биха го направили. И все пак ето! Това е по-жестоко от убийство. Това е оскърбление към мен. С какво си го заслужил? Навреме стигнах в Корнуол, където връчих вашето писмо. След мен обаче друг вестител явил се с писмо от Гонерила. Тогава дъщеря ви и мъжът им метнаха се на конете, а на мен бе хладно казано. За отговор ви изследвам чак до Глостър. Тук срещнах другия вестител, който неотдавна се бе държал на Ханово. С ваша милост и малко неразумно налетях му, а онзи се разписка. И заяви с дъщеря ми повелиха да бъда стегнат. Къде е тази моя дъщеря? Тук, в замъка на Глостър, господарю. Ей! Глостър! Глостър! Искам да говоря с корнуолския княз и с жена му. Аз, краля, искам да говоря с княза. Родителят желае да говори с дъщеря си. Кажи на княза и жена му, че кралят иска да говори с тях. Сега, този час. Кажи да излязат, иначе под нас врата ще им блъскам. Ей, Глостър! Глостър! Веднага да идват княза и жена му! Защото краля иска да говори с тях! Значи краля иска да говори с княза, а родителя желая да говори с дъщеря си! Имаме две срещи! Едновременно ли ще приказват или не, това не знаем! Обаче краля трябва да говори с княза и татко му защитите си! Защото иначе по тяхната врата ще блъска! Ама коя е тяхната врата? Ма не знаем! Веднага да идват, защото ще стане страшно! Глостър! Глостър! Кажи на краля и жена му, че краля истина да знам. Викай! Викай! Викай, чичка! По-силно! Като млад пиле! Дето го скубали, преди да са го заклали! И то викало! А те го скубат и го викат! Що викаш, пиле? Що викаш? Кралята и жена, че кралят иска.
чук и бръща. Не се вълнувайте тъй много, сър. Ако случайно малко е придърпал и устите на свитата ви, аз не се съмнявам. Имал е поводи и цели, отхвърлящи от нея всеки опит. Прочете да е! Сър, вие вече сте стар. Природата у вас е на ръба на срока си. Трябва да се оставите да ви напътства и води някой, който по-добре от вас самия знае кой ви полза. Върнете се при моята сестра и оскърблението си оттеглете. Да искам проче. Скъпата ще на колените, да ми даде храна на мои дрехи. Стига, сър. Стига. Шеги от този род не ви подхождат. Върнете се, повтарям, при сестра ми. Не, Регана! Тя орязва наполовина личната ми свита. С зли очи ме гледаше. Омагри, които слънцето изсмуква от смрадните му чурища. Покрийте с гнойни прищи гордата и хубост. Срамно, сър. Ох, разкурката. Същото на моя гнева си тук вижте пожелали. На тебе, о, не, никога, Регана, ти знаеш по-добре какво е той признателност и почет към родителя. Ти помниш ли ти даде половината от красата? На въпроса, сър! Кой при това свободата ми с тебе? Кой е това свободата ми? Регана, надявам се, че станала и той без твоето знание. И не се срамуваш! Регана! Нима че си подадеш ръка! Какво ви става, сър? Защо не? С какво съм съгрешил? Не винаги е трябвало, и което отслабнало разум и повторено детство осъждат като грешно. Кой е това свободата ни? Аз. Вие сте го направили. Аз, макар с буйството си да бе заслужил още по-висша чест. Ако върнете се при сестра ми и своето половина, своето свита, изкарате си месеца при нея, аз ще ви приема с радост, но сега съм вън от къщи и няма как да ви посрещна. Не! По-добре да се проста пред трона на французина, отколкото пред тази сладкитка. Ваша воля, сър. Не е минало още зимата, щом дивите кръски хвърчат нататък. Що стана? Вете със своите столици. Ама не ме разбрахте, сър, аз неподготвена няма как да ви окажа подобаващ прием. Върнете се при моята сестра, тя знае какво прави. Сериозно ли? Най-сериозно. Не ви ли стигат 50 бойци? И те са даже много! Щом помислим, че редом с разходите трябва да живеят толкова много хора в един и същи дом по това началство! Това трудно не е невъзможно! Но аз ви дадох всичко. И на време. Аз фортуна курва дърта! Пред бедняка ключ превърта! Запазих само правото си на столица. Нали добре съм те разбрал, Регана. Напълно съм.
дойда с теб 50, двойни, 20. Щом народа се затъркава, то отпускай се навреме от него, да не ти спраши врата и се хващай за другото, дето си изкачва. То ще те издигне нагоре. Чуйте, Еса, защо са ви 25, 15, 10? Щом на всички прислужници в дома, където сте, ще бъде наредено да ви служат? Един слуга и той му ви е нужен. Не дей да търсиш нуждата, Йоанна. Най-последният бедняк си има парцалче, без което да не дава на човека нищо друго, освен необходимото в живота. И той ще заживее като скот. Няма да заплача. Има много причини за сълзи, но преди да ги прогоня, той сърце ще се пръсне на 100 парчета. Чуйте, полудявам. Майде буря. Градът ми е страшно разлевен и тръгна. Коя посока смята да поеме, не разбрах. Добър на път да се оправя сам. Не го разсъждавайте, Било. Но вече се смърчава, наоколо е само гола пустош. Светите, сър, които си навличат върху главите опитите хора, са най-добри учители за тях. Вратите затворете! Затваряйте вратите. Ще бъде грозна нощ. Отдехни правото и се разпореждам собствения си дом! Слушай, тази нощ получих писмо. Това е страшна тайна. Французите са вече на нашия бряг. Ще вземем страната на краля. Аз отивам да го намеря. Ти отвлечи вниманието на княза, да не свалеш отсъствието ми. Невероятни неща ще стават. Моля те, бъди предпазлив. Тази забранена милост князът веднага ще научи, а също и за писмото. Ти губиш! Аз спечеля всичко. Синът се качва. Падай сам, бащичко.
Държи корена, обол на земята, за 3 до най-последния зародиш, неблагодарния човешки род. Боговете проверява кой е коза. Аз нямам страх. По-малко съм грешил. Пълното грешили са. Бушове! Доприши за грозна буря! Придаш! Оригвай вятър! Бълвай плам! Бедни, мои люди по света, където и да сте в тази буря, как ще се отпадат дни? Аз за вас преди съм ви се отвърнал. Този, който за първи с теб умникли, той е голям. И вихър духнали свиреп ще те остави сам. А твоя шут и всякакъв студ с теб ще е до край, защото е по длъжност луд и подлости не знае. Ще кажа едно пророчество. Щом почне да позбърква попа, каркачът да реве и тропа, дворянинът клонте да става, кръчмарят бъчви да кръщава, женкарят вместо еретика от лошо парене да вика, в съда да бъдат всички прави, подлецът да изчестни нрави, да кара рицарят без заем, клеветник, що е да не знаем, лихварят лихва да зачерква и курвата да си начерква. Тогава в тази държава наша, такава ще настъпи каша, че ходенето по земята ще се извършва с краката. Само че това пророчество ще го каже чак магиосникът Мерилин, защото ние с тебе, чичка, живеем много преди неговото време. Да влезем, господари. Остави ме! Да влезем, моля ви. Влезте сам за себе си, грижи се. Дайте нещо на бедния Том, дето е бездом и нечистия го мъчи. Прощавайте, помисли ги за пейк. От всички Том, които носят име Том, корят съвсем неповториме Том, запърт къщака, ущехаяно, почнали от подига си края. Том тъпото с гръцки се захванала за смях на Том, пред всички стана Том, знаем си го е бацало и може да те метне поначало. Не си докаран да тук дъщерите си. Нищо ли не си остава? Всичко е дадено. Той няма дъщери. Умри, мъжецо, неблагодарни дъщери. Само той могло е да го смъкне толкова слизко. Пили кокдери, пили кочка. И се залепили. Това може да лудим всички. Мъче се от нечистия! Слушай родителите си! Не дай да се оставиш! Не пускай чужда жена! Не лъпки се на кош! А ти, какво си? Кавалер на виното и зараса, а по женската част на перегови. Турския султан! Пази се ръката от прахавата! Кръгът отцепи в уста! Парата от тефтен пан! И тук ще се плотни чистия! Винацки си не пусни го, нека мине!
Ето човек. Ето това е то. И нищо повече. Човек. Очистен от всички прибавки, само това, което си ти. Нещастно, гол, черталство, живот. Махайте ги тези дрехи. Остани тук! Стига! Остани тук! Там е студено. Остане тук. Как? Там е студено. Недонени суетни, златокрили любети, които ще разживеем личности и клюки. Носи го на ръце и тръгвайте към Добър. В Добър ще сте в пълна безопасност. Забавите ли се? И той, и ти, и всички ще сте мъртви. Ще отпластират баща ми. Преди да тръгнат дома му. Хората ще ме осъдят. Задето верността ми към вас е взела връх над синовната любов. А може би брат ти е пожелал смъртта на баща ти?
коварна съдбата към мен. Караме да се разкаивам, че постъпвам честно. Ето го писмото. Баща ми е праща шпионски сведения на френския крал. Ако това писмо се окаже вярно, сър, много работа ли се отваря? Вярно. Или не? То да направи граф Бостън. Граф Бостън! Доведи баща си. Ще постоянствам в своето верноподелическо чувство, колкото и мъчителен да е за мен според музика на кръвта. И ще откриеш в мен един баща по-добър от своя. Бързайте към уважаемия си съпруг и му покажете това писмо. Войската на френския крал е слязла на нашия бряг. Добрете ли тук, приятеле Бостън? Добрете ли тук, приятеле Бостън? Опасете го веднага! Отворете му очите! Не, оставете го на моя гняв! Едмънд, върви с Голериола. Наказанието, което заслужи баща ти, не е за очите ти! И кажи на Олмани да се приготви за война! С Богом, Голериола! С Богом, граф Костър! Отвод! Отвод! Къде е край? Граф Костър го изпрача в друго. Вдор! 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 При французите! Върви с господарката си. Едмънд, добър път. Изменника! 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 Докарайте го тука! Какви писма? Предател Тодор! Получил си от Франция наскоро. Да, сър. Получих само едно писмо с несигурни догадки и то от непричастен от брак. Хитруваш! Лъже! Къде е изпрати краля? Добър! Вдовър? Защо вдовър? Не ти ли казахме, че... Не обясни! Защо вдовър? Защо вдовър? Защо вдовър? За да не гледам как ще вдигаш ногти в очите на баща си! Ти! Няма повече да гледаш! Защото аз ще ти пришпоря зелиците! Така! Едното! Тихо! Едното ще се подиграва на другото и него! И него! Бяла Сус! Нищо не виждаш! Къде е светлината ми сега? Къде е светлината ми сега? На помощ! Една! На помощ викаш своя предател. Той пръв ти каза за твоята измяна. Не преведил до клевете? Не бе! Прости на мен! И опази злочестия ми син! Изритайте! Навънка това животно! Излезайте навън това животно! С носа души пъти си към долу!
Да те пази небето от нечистия, благи човече. Том го гонят пет пяса наведнъж. Победикът на сладострастието, данс на бедността, махо на кражбата, модо на убийството, в либертичивет на преструвките и преземките, дето се всели в камериерките и компаньонките. Отивай си. Приятелю, отивай. За мен от твоята помощ няма полза. А ти от не можеш да пострадаш. Как ще си намериш пътя? Аз нямам път, защо са ми очи. Препънах се, когато виждах. Каквото са мухите за децата, това сме хората за боговете. Убиват ни, когато им е скучно за развлечение. Наистина, човек е черен. Щом казваш най-долу съм, не си най-долу още. Не знам защо, но ми напомняш. Едгар, моя син, да може да доживея с пръсти и да го видя. Би казал, че е прогледан съм. Прави каквото искаш, само тук не стой. Хайде. Том му е студено. За този път я знаеш ли го? Всякъде го знам. От тук, от там, през долу и през обрак закон и за пешак. Ти бил ли си в Долър? Бил съм. Там има една висока канера, надвесена страхотно над морето, до крайния и ръпни. Заведи нататък водач, не ми е нужен. Болестта на времето ни. Луди водят слепи. Къде е господаря, защо го няма моя кротък мъж да ви посреща? Дома, мадам, но силно променен. За враждото на хлумане, щом чу, усмихна се. Когато казах му за предателството на граф Глостер и смелостта на Едмънд, сър, каза ми, че бил съм луд и разбирал съм всичко наобратно. Когато чу, че вие завръщате се заедно кър, прошепна толкова ми по-зле. Изобщо злите вести ми радват, добрите явно го ядосват. Тогава се не влизайте. Такъв е, знам го, не смее нищичко да предприеме. За него няма ни една обида, която да не може да привърне. Да. Все пак, което казахме си, трябва да стане истина. Мой скъпи Едмънд, върнете се при Корнуол и ускорете набирането на войска. Тук ще трябва аз да взема меча, а бурката да връча на мъжа си. Този предан мой служител ще ни свързва. Не дума.
имаше тази своя тази целувка от нея, ти би литнал от Вилен, разбираш ли? Тук Роба. Ваш. Ето. Колко са различни мъж от мъж. На тебе нежността ни е дължима, без право моя никакъв сме има. Друг прием, струва ми се, заслужава. Гонерила, ти не заслужаваш и прахоляка, който злия вятър ти хвърна в недостойното лице. Страхувам се от теб, за теб не съществуват граници. Я престани с тези глупости, не ми се слуша. Какво сте сторили? Вие две сестри, не сестри, животни. Как успяхте? Как? Тъй варварски, така без жал до лудост да докарате баща си. Женчо! Пазирец Кеков! С мляко вместо кръв! Ти имаш бузи само за песници! В кой килен е твоя барабан? Французите раздяла флаг и шредна песена на твоята държава, а ти ги хленчиш! Защо? Постъпи тъй! Вижте само. Жалък! Шут! Измамно, лицемерно същество. Идей показва зверския си образ. Оставили те сърце да чуят, що кръвта и вика ще те смачкат. Само това, че си жена те паси. Я! Той бил мъж! Имам това писмо от сестра ви, пратенки, чака. Що отговаряш, толкова прочета? Ваша милост, княз Коронов сгинал от ръката на слуги, докато валял второто око на графа Глостър. Око на Глостър. Да, князът му се нахвърли разневено сам по лошавана, която го отнесла. А успя ли да му извади второто око? И двете са Когато съм обадил очите, къде е бил синът? с вашата съпруга на тази тук. Тук не е Христител. Пристигна? Не ви се обади. Видях го да си тръгва, когато вие идвате насам. За баща си знае ли? Да, милот. Именно той им донесен за предателството и оставил ги да му накажат. Милот? Ела да ми разкажеш подробности.
френският крал се върнал внезапно у дома, кого остави за главнокомандващ? Великият маршал Лафар. Предаде ли писмото ми на френската кралица? Разбира се, тя чете го пред мен. Нещо да попита. Не само 2-3 пъти каза татко и после излезе за ресторана на своя. Значи е подействало. Тогава не сте ли разговаряли? Не сме. Обърканият ли е тук с мен в Добър? Минути на проблясък се сеща за какво сме тук, но пак отказва да се види с дъщеря си. Защо? Върховен срам. Горкия. Британските войски Придвижват се насам. Потвърдиха, че Корнуол е бил убит. той е оглавил войската ми. Копането на граф Глостър, законният му син Едгар, казва, бил в Германия. Слухове много. Сражението ще е кръвопролитно, сър. Видели сте го като луд да пее в полето и сте го оставили. Не мислехме... Да! Той е бил. Две роти да претърсят всяка петля от нивите около пръст и да доведат горкия ми баща. Търсете го и вие! Ще може ли човешката наука да оздрави смутения му? Отчитката е нашата кърмачка Тяма Люса. Ще го пресвидим с привличието действие, затваря очите си. Търсете го и вие! Граф Едмънд не е тук. Пристигат ли насам войските ви? Да, мама. А Обани с тях е. С тях, но без охота. Сестра ми, военния заводник. Граф Едмънд разговаря ли с него? Не, мадам. Ей, какво е съдържанието на писмото на сестра ми до младия граф Едмънд? Не знам. Мадам. Сгрешихме с Глостър! Суматохата оставихме го жив и сега, дето и не се случи, настройват духовете срещу нас! Граф Едмънд тръгна с цел да съкрати от милост воден мрачните му дни и да огледа разположението на врага. Отивам да го търся. Останете. Опасно е по пътищата. Да, знам, но господарките ми заповяда да предам писмото час по-скоро. А защо е трябвало да пише? Не можеше ли просто да ти каже какво да му докладваш? Я ми дайте това писмо. Не, бих могъл, мадам. Сестра ми не обича своя мъж, това е ясно. Вие сте и доверени, нали така? Кой? Аз? Да, точно вие. Знам какво говоря. Съпругът ми почина. С граф Едмънд имам уговорка. Той е по-подходящ за моята ръка, отколкото за тази на сестра ми. Съобразете само. Това предайте го на него, а на сестра ми кажете и да бъде умно. И срещате ли следния предател повишение очаква този, който го довърши? Мадам. Ако го срещна, ще разберете с коя от двете съм. На добър час!
се катерим към върха и наклона, не усещаш ли? Не. Дори бих казал, че вървим по равно. Не чуваш ли морето? Не чувам нищо. Сигурно защото гаснат и другите ти сетива. Сигурно. Пристигнахме. Не мърдай! Не мърдай по-нататък. Страшна е тая бездна. Чайките се вият в слоевете от междинен въздух като рояк мухи. Кораба за котвен е станал дребен като своята лодка, а тя самата едва се вижда като поплавък. Не ще да гледам вече! Вземи мен, където ти стоиш. Внимателно. Сега си точно на края на скалата. Пусни ме. Вземи и този жезъл, той съдържа брилянт, безценен за един бедняк. Ей! Айде, сбързай. Да те закрилят боговете. Извикай! Извикай, за да чуя, че си тръгнал. Сбавам се! Отказвам се от този свят. Изключвам от себе си мъчителното време. Да може да го нося, без да влизам в спор с божествената висша воля. Оставил бих кадящата огарка на дите ми да се стопи до край. Ако е жив, пазете моя Едгар. А няма кръв! Ставай! Здрав си! Няма кръв! Говориш! Ставай! Наистина ми падна, а? От това ли ти падна? А? Остави ме да говоря! Чудо! А? Как стана? Как стани? Стани! Краката как са? Добре ли се държиш? А? Ви, добре! Ставай! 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 Кой те доведе до тука? А? Кой те доведе до скала? Нещастен! Кой? Просек! Нещастен просек! Дявола! Дявола те е довел до тука! Кой е там? Аз съм краля! Парола! Парола! Минавай! Познавам този глас! Конирина без очи. Не е ли този глас на краля? Да, права съм аз. От шпорите дъщеря. Виж моите подължи как треперят пред зора ми. Да